Ако имаш проблеми с главата, гледай това видео до край. Значи аз имах доста проблеми с самочувствието си и като цяло, нали, намерих начини, с които реших тези проблеми. И сега ще ви кажа кои са те. 4 начина. Значи, първото, което е медитирането, второто е четенето, третото е тренировка, специално някъде навън, няма значение къде. Четвъртото е да пишеш в тетрадка от какво си благодарен. Сега, нека започна първо с четвъртото, защото четвъртото е малко по-важно, нали, от останалите, поне според мен. Да пишеш в тетрадка, нали, за какво си благодарен. Какво ще рече това? Примерно, да кажем, че днес ти се е случило нещо хубаво, примерно сестрата ти е подарила нещо или играчето ти, или майката ти е казала някаква хубава новина, или някой приятел нещо, примерно му се е получило, да кажем. И това те радва. Целта ти е да запишеш всички тези неща, които са се случили, мисъл, през деня и да се радваш реално за тях. Примерно, да кажем, че аз съм благодарен за детето, което е създало тази тениска, защото знам, че повечето тениски дрехи идват от такива места, като Филипините, там, нали, Китай, някакви трети, нали, някакви по-такива бедни, от бедни места, нали, и много от детски труд се използва, така че надявам се, нали, това е трябва да е добре. Благодарен съм, че е създал тази тениска. И нещо подобно, нали, като цяло не е нещо сложно, просто трябва да мислиш, нали, такива начини и по които можеш да бъдеш благодарен. Замисли се, примерно, и така като го правиш това нещо всеки ден, то се превръща реално в навик. И, примерно, отиваш на улицата, запознаваш се с някакви хора, нещо се случва, примерно, виждаш, да кажем, нали, човека от екон ти си благодарен, че примерно ти е доставил преди няколко седмици пратката или нещо подобно. Няма значение. Мисля, някакви глупости. Второто, медитация. Медитацията също тя е, може би, всъщност не медитацията, реално като се замисля е може би най-важното нещо, защото медитирането е като ако имаш навика реално постоянно да си ръчкаш в телефона, етката, нали, имаш примерно този навик и представи си се, буквално сигурен съм, че си имал тия моменти, в които постоянно си скролваш и в смисъл само някакво нямаш реално никакви мисли в главата си и го правиш автоматично и си някакво е така. Даже не осъзнаваш, нали, че го правиш. Медитацията е точно обратното. Нещо, което аз правя е, гледам на Хамза Ахмед медитациите, може да му чекнете канал. Всъщност той реално е един от най-добрите, нали, в self-improvement сферата. Самоподобряването, нали. Той е един от малкото, които имат legit съвети. И аз съм гледал реално медитациите, спазвам ги, по 20 минути медитирам всеки ден, така че да ти кажа честно, много повече ми се изяснява, нали, ума и нямам някакви тъпи мисли в главата или нямам брейнфок. Брейнфок е като когато примерно не си концентриран и забравяш някакви неща. Също това ми се оправи точно заради медитацията. Но това, примерно, ти можеш да почнеш да медитираш от 3 минути. Примерно, седмица 3 минути. Ако можеш, примерно, важното е да го направиш. И напиши си, примерно, в графика, да кажем, примерно, днес съм медитирал, еди колко си минути. Следващата седмица ще се пробваш 5 минути. Последващата 10. И така прогресираш. То реално е като във фитнеса. И това ще помогне реално да се концентрираш, ако си малко по-разконцентриран като мене. И така. Третото нещо е да тренираш някъде отвън. Тренировките отвън, примерно сред природата, може да си вземеш, примерно има халки,
В Декатлон мисля, че продаваха такива Декатлон, да, халки, също някакви, да кажем, ластици. Аз съм си взел ластици, даже ето, ластици, примерно този е 15 кг, този е 5. Може да потърсите някакви тренировки, даже аз мисля да направя някакви тренировки в бъдеще, нали, да покажа, нали, моите тренировки реално. Някакви клипове може да направя. И отивате примерно отвън някъде на слънце, някъде примерно на чист въздух. Сега в момента, нали, в София реално въздуха да си е бал майката, ама какво да кажа? Нямам избор, но все пак хубаво да идеш малко на лостовете. Отделям някакво време там, половина-един час някой път да ида на лостовете, направя няколко набирания, да потренирам малко с ластиците, когато мога. И да, това е много добро реално за главата и да малко да се разведриш. И четвъртото нещо реално е четенето. Четенето адски много ти помага, нали, с идеите, които ти влизат в главата. Четенето те кара да се фокусираш, да имаш идеи. И третото, което е също супер важно, да ти се обогати речника. Независимо какви книги четеш, независимо по колко време четеш. Аз примерно чета всеки ден по един час. Всеки ден един час, мисля някаква книга, няма значение. Сега в момента примерно съм почнал на Дейвид Дейда Пътя на осъзнатия мъж. Той е много готин автор и като цяло доста съм доволен от тази книга. И така. Това са реално начините, по които може да си оправиш, да кажем, ако си депресиран, ако може да си оправиш главата ми по този начин, ако си депресиран, ако се чувстваш не на място, да кажем, сред хората, някак си чувстваш се едно в опасност, не мога да ти го обясна. То реално на английски думата е anxiety, ама да, трябва да таковаш. Трябва да изпълняваш тия неща. Поне направи си, примерно, да кажем, някакъв график. Имаш, примерно, наредени по вертикалата, да кажем, от 1 до 15, да кажем 2 седмици, от 1 до 14. И 2 седмици ти, примерно, си написал медитация, нали, от какво си благодарен там, какво си записваш. Записваш си също, примерно, тренировките отвън и четенето, нали. И си записваш всеки ден, реално по колко, примерно, минути или колко пъти си ходил да тренираш или колко часа си чел, такива неща. Всичко това си го записваш, нали, в графата. Или може да не си записваш всеко едно нещо, нали, по колко часа и точно конкретно, но даже е най-добре рано за това да се почувстваш малко с повече самочувствие, да зачертаваш само, дори да кажем една минута да си медитирал, просто да си го зачерташ. Или примерно ако си написал само едно нещо, от което си благодарен, просто да си го зачерташ. Просто идеята е всеки ден да го правиш. И като цяло това са нещата, които ми помогнаха на мене. Надявам се да ти помогнат и на теб. Впрочем, вижте канала на моя приятел Мерт, сега ще поставя линк в описанието. Той реално съветите му са много легит. Много добри съвети. Момчето наистина разбира от нещата, за които говори. И ако искате да имате естетично тяло, наистина посетете профила му. Освен това, може да видите и моя, нали, линк в описанието, ако искате да се свържете с мен. Чао!